почетна титла главен мултак. That things got so fucked up with us and Mr. Wallace. Добре. Ритмиката, само ритмиката трябва. Бяха заявилите участие в протеста срещу проучванията за шистов газ у нас часове преди началото на събитието. Пред Министерството на икономиката, енергетиката и туризма спонтанно събралата се тълпа показа. And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brother. And you will know. Съд в Еквадор глоби с 8 милиарда и 600 милиона долара американския петролен гигант Шеврон за 6 милиарда. Не чистокопитния бозайник, с който се борим в сумото. Сумото е... Японец. Ма той нямал, защото бил IT специалист. Преди малко потвърди кредитния рейтинг на България стабилен, БББ, А3. Няма проблем. Само две държави.